Представяме ви най-новия продукт на издателство Понс България – електронен бизнес речник с приложения. Това е най-изчерпателният двупосочен речник у нас, съдържащ над 300 000 думи, изрази и значения в областта на правото, финансите, информатиката, банковото дело и други. Електронният бизнес речник се инсталира лесно на вашия компютър. Той съдържа най-изчерпателния списък от значения за всяка една дума или термин. С помощта на електронния бизнес речник ще превеждате думи светкавично. Може да използвате речника навсякъде и по всяко време от вашия компютър. Към речника сме добавили множество приложения в помощ на деловите отношения. Приложение за общуване. В него сме описали готови изречения с превод, които ще ви помогнат да подобрите разговорния си английски език. Разговори по телефон. Готови изрази, фрази и изречения, които ще ви бъдат изключително полезни при воденето на телефонни разговори на английски език. Водене на лична кореспонденция, поздравителни картички, запитвания, резервации, пожелания, покани. Примерна делова кореспонденция, запитване за оферта, отговор на оферта, отговор на запитване, възлагане на поръчка, конфиденциално запитване, уреждане за плащане по сметка, рекламация, кандидатстване за работа и много други. Добавили сме още кратка граматика за заети хора, неправилните глаголи на английски език, държавите в света, географски карти, административно деление на България. Годишната цена на продукта е 69 лева, но в момента може да го закупите на специална цена от 45 лева и 80 стотинки. Поръчайте сега за вас, за ваш близък или познат, за ваш колега или роднина, като натиснете бутона поръчка и попълните адрес за доставка.